Ако имате мокри петна така на плочата, но не ви капе директно, може да се направи с опънат таван по плочата. Ето така, иначе нито шпакловка помага, нито грунт, нито гипс картон може да се направи понеже прозорци догоре. Само по този начин. И ето така изглежда вече крайен резултат. Това можеше да е платно гланс. Най-различен цвят, има 130 цвята. Човека избра бял мат. Така. Вече няма да има никакви петна от мазилките и т.н. Като и примерно в другата стая пак по същия начин има петна. Ето такива. И крива плочата и петна. То са виждали, че вече няма да има нищо.